В още от деня следва наръчник на шпиони на теория и практика, генерал Тодор Бояджиев. Днес ви питаме, вярвате ли, че службите ще разкрият кой стои зад заплахите срещу Борисов и Пеевски? Участвайте в анкетата ни на bnt.bg. Още от деня с генерал Тодор Бояджиев. Здравейте, бивш офицер от разузнаването. Поводът е една книга, но първо да кажа, че 8 години сте бил начало или по-скоро заместник началник на първо главно управление, отговаря за информационно-аналитичното направление, главен секретар на МВР от 90 до 92 и поводът е една книга, която ще се нарича, казвам, защото тя още не е отпечатана, наръчник на шпионина, която предстои да излезе. Това ли е оригиналната корица? Два тома. Това е официалната корица. Ама това са 2 тома, нали? 2 тома, да. В крайна сметка, толкова ли дълъг излезе този наръчник? Между другото, днеска, Да, е хубава дата. спазвайки традиция, последните ми 3 книги, премиерите им бяха на 23 февруари. Така. През последните 3 Ето и години. не справим премиера, ама малко по-различна. Именно. Днеска трябваше да е премиерата. В последния момент издателя Сиела реши, че е твърде обемиста и реши да я раздели в 2 тома. Така. И това доведе до едно забавене от около месец. Книгата ще бъде на пазара към края на март. Радвам се, надявам Но се, че така ще или иначе на 23 марта аз благодаря, че днеска правим премиерното представяне. Добре, кажете обаче каква, за мен е февруари. важно да кажете на зрителите каква е целта на тези 2 тома. Защото наръчник на шпионина какво означава? Значи ли, че всеки българин, който прочете примерно тази книга или тези 2 тома, може да стане шпионин? Не, въпросът е логичен. Първо във връзка с въпроса, който вие сте поставили и по който се гласува в момента. Искате да вземете отношение по анкетата? Не искам да взема отношение, искам да кажа, че те, които водят разследването, ако вземат книгата и не само е прелистят, я прочетат с молив в ръка, ще вдигнат шансовете да стигнат до верния отговор. Убеден ли сте? Почти. Тоест, вътре вие давате указания как трябва да се разследват подобни заплахи за убийства. Давам указания за много неща. Ще ви кажа какво съдържа книгата. Тя наистина има енциклопедичен характер, като започва от история на разузнаването, стига до най-новото в сферата на тероризма, има глава по организираната престъпност, има сериозни разсъждения и доказателства за това, че тероризма, преди да е ислямски, е финансов, че зад него седят финансови интереси и така нататък. Но да ви отговоря на първи въпрос, защо се появи тая книга. Кажете. Това е 9-та ми книга поред. Третата ми искате книга... ли преди да кажа за 9-та, аз да кажа по-популярните? Кинфилм, шпиони на човек, разговори за разузнаването, тайните операции, които промениха света. Нали? Това са все заглавия, които са Това са плод на вашето последните ми 3 творчество. книги, които и трите в последните 3 години бяха представени на 23 февруари. Между другото, книгата за Кинфилм имаше успешна премиера през април 2015 година в Екатеринбург и Москва. Излезе на руски. В момента тайните операции излиза от печат на руски език, превежда се на английски, има всички шансове да се появи и на американския пазар. За английския не знам. Кинфилби на английския пазар няма да се появи. Няма да се появи, убеден съм. Няма да се появи. Да, но има шансове да се появи на американския пазар. Третата книга, която аз представих 2002 година, се казваше "Шпионажа като занаят". Там се опитвах в една популярна форма да покаже общо взето какво е това разузнаване, от какво се състои, кои са основните му неща, не академично, не като учебник, за една по-широка публика. И в крайна сметка, увеличиха ли ще тези, които искат да стават разузнавачи и шпиони, които четат вашите книги? Увеличили, но не чак толкова, колкото би трябвало, за да подсигуриме във външен аспект националната сигурност. Така ли смятате вие, че малко са шпионите и разузнавачите в България в момента? Има много сериозна разлика в мотивацията на новото поколение. И една от сериозните грешки на така наречения преход, особено в сферата на сигурността, беше, че прекъсна връзката между поколенията.
Ако сложиме към това и темата значи за манипулацията... Връзката между старите поколения между разузнавачи с младите новите. и старите. Да. Изгониха старите, назначиха младите, но между тях нямаше контакта. Разбрах ви. Не успяха да предадат това, което знаят старите, за да могат младите, съобразно новите условия, да надграждат. Не успяха да предадат тая част от агентурата, която можеше да работи за България, и то много успешно при новите условия, отново по тая причина. И като добавим към това манипулацията с досиета и лепене етикет доносник на всеки един, който е имал отношение към тая сфера на обезпечаване на националната сигурност, отрязахме или отрязаха клона, на който трябваше стабилно да се разположи разузнаването и другите специални служби. Добре, обаче има нещо друго. Това, което казвате, сигурно е така, убеден съм. Обаче сега разузнаването, нали, не върви по същите стандарти, както пише сега, примерно, за Вакум Захов или Емил Боев от времето на студената война. Сега, или Той Джеймс тогава Бонд... не е вървяло така, господин Цонев. Нищо общо няма с реалността. Почти нищо общо. Добре, нали си имал Джеймс и Богомил Бонд, Райдов, Вакум Захов. и Андрей Голяшки са имали прототипи за своите герои. Така, има ли се? Говори се, че един от прототипите сте вие. Не. Най-близко, може би, от прототипите в този род литература е Щирлиц. Защото той е стъпил наистина на действителни личности. Да, действително личности. И едно от нещата, което почти не се знае, но една от тези личности е българин или по-скоро кримски руснак с български корени. Така. Чието прародители са си изселили и са стигнали до Крим. Прадядо му е бил атаман на кримските казаци. Да. Той самия е активният участник в една изключителна операция по време на Втората световна война. Операцията се казва Манастир и той е човека, който води цялата тая операция. В резултат на тая операция руското контрразузнаване, военно контрразузнаване и организацията СМЕРШ, Смерч Пионов, е водила ежедневно от порядъка на 30-40 радиоигри с Абвера. В Абвера той има псевдоним. Той е любимия шпионин на Абвера. Докладвано е на фюрера, получава железен кръст, защото Абвера чрез него прониква в руския генерален щаб по време на войната. Да. А на практика това е най-крупната дезинформационна операция в цялата история през всички векове на това е сторено разузнаване. от човек с български произход. С български корен. Това е много интересна история. Петър Дамянов. Петър Дамянов. Пьотър Дамянович. Пьотър Дамянович. Да, Петър Дамянов. Добре, кажете обаче, ако се върнем на книгата Наръчник на шпионина, вътре вие ползвате ли вече съвременните способи за шпиониране, за разузнаване? Защото аз си мисля, че в момента анализа на това, което виждаме или четем, дори от медиите, е много по-важен, отколкото да отидем на место, за да търсим някой агент, който да ни съобщи някаква важна новина. Не е така. Никой не отрича ролята на human sources, на човешките източници. Никога технологиите няма да променят агентурата. Без агентура убеден сте в това? Може маса информация да се получи, но без агентура ти не можеш да откриеш какво се върти в главата на твоя противник. Какво е замислено, какво ще е решението, кога и как ще се изпълни. Така че агентурните източници остават основното средство и това всеки го признава. И всеки влага усилие да развива агентурния си апарат. Това означава ли, че в момента българското разузнаване вербува свои източници в страни, където не са част от нашите приятели? Би трябвало. Би трябвало. Би трябвало. Имам сериозните съмнения, че се прави на необходимото ниво. Докато нашите приятели
Говорите за партньорските служби. Партньорските служби, разбира се. Между партньорските служби, наред с партнирането, се води и разузнаване. Това е така нареченото приятелско разузнаване. Friendly intelligence. Добре, Какво е това да слушаш мобифона на госпожа Меркел? Това щях да ви питам. Това friendly intelligence ли е? Това е точно когато friendly Обама intelligence. дига телефона и слуша всички разговори на Ангела Меркел. Това е friendly intelligence. Слушаш не само потенциалния противник, не само джихадистите, но слушаш и партньорите. И това се прави. И да се затваряме очите пред този факт е глупаво. Продължава ли да се прави и сега? Продължава ли и сега да се прави? След този скандал, който възникна между Америка и Германия. Продължава, разбира се. Преди години аз си позволих в някакво медийно участие да кажа, че приветствам присъствието на силна американска резидентура в София. Защо? Много от колегите тогава щяха да ме сринат. Защото разузнаването има нещо, което трябва да се осъзнае. Разузнаването, основната му функция не е против, а е за. То работи за националния интерес. Да. Ако националният интерес на Съединените американски щати изисква да получава информация за корупцията в България, за да знае с кого да партнира и кого да избягва, това е задача на американската резидентура. И ние не трябва да се съпротивляваме срещу това, така ли? Ние трябва да контролираме. Това, това означава същото и за нашите представители в съответните партньорски страни. Които изследват корупцията в Съединените американски щати, примерно. Това не толкова не интересува, въпреки че има. Има, разбира се. Така и много от нещата по партньорски там се обменят. Добре, обаче кажете, вие едно време направихте, преди колко години ще ми споменете, може би след малко, един форум, една кръгла маса под мотото "Разузнавачи от всички страни, съединявайте се". Това важи ли и сега? Разузнавачите трябва ли да се съединяват? Сега аз бях голям оптимист, че с края на студената война идва времето на сътрудничество. Да. И много хора го очакваха. И такова сътрудничество започна. За съжаление, националният егоизъм и националните интереси надхвърлят общите интереси. Разузнаването е институция във всяка една държава, която най-напред обслужва националните интереси. Ако не обслужва националните интереси, то не изпълнява основната си функция. По тая причина, именно края на студената война, която очаквахме, че настъпва, и на практика началото на нова, даже по-опасна студена война, хибридна война, която може да стигне и до границата на гореща война, създават една обстановка доста по-сложна, за партньорството много по-малко възможности, за противопоставянето и за шпионирането много по-голяма необходимост. И затова, по всяка вероятност, и бюджета на американските агенции по отношение на Русия и на бившите съветски републики да се получава информация расте. Почти сигурно е, че по същия начин не му отговаря и руското разузнаване. Отново със съжаление ще го кажа, по всяка вероятност и бюджета на руското разузнаване за получаване на информация от България също по всяка вероятност расте. И то сериозно расте. Расте ли по отношение на ситуацията в България? Турското разузнаване дали си увеличава бюджета? Тази му част, която работи за България? Това е гарантирано. А ние какво да правим с малките бюджети в тази ситуация според вас между Турция и между... бюджети, с които не можем да плащаме даже известни заплати на хората в тая професия. Но, като споменахте Турция и МИД, имаме случая с турското аташе, консул. Да, той е изгонен. Обаче изгониха и нашето момиче от Истанбул. Така, ето го. Това е приятелското разузнаване. Ние сме общо в НАТО. Ние сме съюзници. Но това не пречи на МИД, турското разузнаване, да
влага и усилие, и средства за създаване на агенти за влияние. Едно понятие, което по съвсем конкретни причини аз развих в отделна глава в новата ми книга. В наръчника. Така, агенти в наръчника, за влияние. да. Така се агенти нарича. за влияние, да, и ще ви кажа защо. За да напиша книгата имаше 3 основни причини. Едната е гафа с прекъсване на връзката между поколенията и надеждата, че чрез този наръчник това, което съм знаел, мога да го направя достояние на младите си колеги, новите. Ако имат желание да го прочитат, Ако имат трябва желание, да имат желание да го прочитат. Ако имат желание да го прочитат. Второто нещо. Трябва да ви кажа, че аз бях силно смутен. Призоваха ме по делото на генерал Кирчо Киров на едно от последните заседания. Не да ме питат за Кирчо Киров, а да им обясня и на прокурор, и на съдийски състав какво е това агент за влияние. Трябва да ви кажа, че се изправих пред многото сериозно разочарование. Че госпожанти полковници от военен съд не знаят елементарни неща. Тази история аз ще я запомня. Когато книгата вече бъде публикувана официално, пак ще ви поканя да продължим този разговор. На мен ми се стори много интересен. Дано и на зрителите. Благодаря ви. Повторението утре рано сутринта, иначе се видим утре вечер пак.